Здравейте! На село Врата сме в Балкана, 1100 метра надморска височина и сега ще замериме водите, които са в нас, канген вода и ето тази крайпътна вода. Да видим каква вода дава природата на хората. Защото нищо не е като едно време, нали? И баба не е била канген вода, обаче на времето баба е пила 100 пъти по-добра вода от тази, която ще видим тук, предполагам. Това е канген вода в това шише. Ще замерим водите по два показателя. Първият показател е ОРП. Това е окислително-редукционния потенциал. Дали тези течности имат потенциал да се погрижат за окислителните процеси в организма. Дали ще ги предотвратят. Така, крайпътната чешма е в първата чаша. Вижда ли се добре? Положителна стойност. Водата, която съм наляла преди 12 часа в Плевен, отрицателна стойност. Какво говори това? Че от тези две води, канген водата има потенциал да редуцира окислителните процеси в организма, за разлика от водата в природата. Както вече казах, водата в природата няма как да е тази, която е била. Просто защото и дъжда вече, който вали, е киселинен. Да видим по втория показател тези течности. pH. pH е водородния показател и да видим с какво pH са тези две води. Колкото е по-голяма стойността на pH-то, толкова е по-алкална. Ами, нещо, което виждам много често покрай пътните води, тази вода е с 6 pH. Тя дори не е неутрална. Леко киселинна. А тази канген вода е една хубава алкална вода с потенциал да се погрижи за окислителните процеси в организма. Вие изберете коя водата пиете. Аз съм избрала